Лидерът на Атака Волен Сидеров коментира отказът на посланикът на Съединените щати Ерик Рубин да гостува в телевизия Алфа. В предаването Неделник Сидеров сравни на уважението от страна на американския посланик с поведението на бившия вице-премьер Валери Симеонов, който наскоро пък нарече вестник Атака парцал. Ти питаш защо Рубин не отговаря. Ама той смята, че ние, за него това е... Ние сме не територия, под територия, субтерритория. Той въобще не смята за нужно да отговори на някаква си телевизия, особено в това, че в техния списък телевизия Алфа, партия Атака, аз лично съм записан като някакъв лош човек. Що съм лош? Не знам, те трябва да кажат. Ако някой път събере смелост Рубин или някой друг посланик да дойде тук наистина, да отговори на въпроси, както ти съвсем професионално си ги подредил, тук говорим за професионализъм, не говорим нито за заяждане, нито за някакви филства, фобии и прочее. Говорим за професионализъм, говорим за въпроси, които всеки един чуж дипломат би трябвало да може да отговори на тях и да има, как да го кажа, то даже не е смелост, то просто е задължение. Защото той се намира на територията на тази страна, той е гост тук, той е задължен да има отношение с обществото в България и с неговите избиратели, които гласуват и за партия Атака. Това са част от българите, които гласуват за Атака. Тоест, по този начин, да направя връзка с първите материали, по този начин са на едно мнение, може би, предполагам, господин посланик Рубин и Валери Симеонов, които наричат лумпени избирателите на Атака. Смятат ги за не хора, за под хора, унтерменшен. Дайте видео 9, извинете, колеги. И по този начин проявяват неуважение към част от българския народ. Единия го прави по този начин, другия го прави... Да, уважаеми зрители, тук ви припомням и преди няколко години какво казваше Валери Симеонов за вас. Това е 13-та година. Да. По грубо изчисление, поне 300 000 хора гласуваха, подкрепиха Волен тогава. Между които академици, професори, академици, обикновени хора. Да. Няма значение да си академик или обикновен българ. 300 000 българи бяха наречени прости и тъпи хора. Да. Още няма извинение. Аз съм го напомнял няколко пъти. Надявах се, че този човек ще осъзнае все пак греха си към тия хора. Не към мен лично. Към тези българи, които са гласували и за него, защото той беше част от Атака в доста голям период от времето. Не го дочаках този момент. Така че вече нямам изобщо никаква надежда, че извинение ще се извини на хората, на 300 000 българи, които обиди.